Здравейте на всички! Събота, 18 август. Как сте, уважаеми зрители, спите ли? Все още никой не е влязал на линия. Една седмица вече не съм излизал на малкия екран. Малък да видите, телефонен. И въпросът, който ме провокира да го направя, е едно запитване в месенджер от Мартин Петров, ако не се лъжа. И ставаше въпрос за това как, че при тежките клекове, конкретно той не усеща бедрените мускули да работят. И предполагам, това е нещо, с което много хора се сблъскват и не само при клековите, но краката особено са много често срещана трудност при бодибилдър, защото за обикновените хора или за тези, които не се правят труда да се напълят, не само не е проблем, ами даже още по-добре, че не ги усещат. Хората не обичат такива неща. Още малко общи приказки и ще вляза по-надълбоко в темата и ще се опитам да я разгърна и да я представя под няколко нестандартни ъгъла, така че да може просто да изградим една по-ясна представа колко много фактори може да са отговорни за това. И преди да задълбая по-надълбоко в темата, искам да обърна внимание на това, че най-очевидното в тая ситуация е, че връзката Mind-Muscle Connection или мозък-мускул, връзката тя не може да бъде търсена при тежките клекове. Когато става въпрос за над 80%, мисля, че до 73-75% има това усещане и се говори за нея или поне е изследвано до такъв етап. По-нататък от това е предимно функция на нервната система, която използва за самата скорост на запалване на всички неврони, на този muscle junction, местата, където нервната система е хваната за мускулите, тъй като тя го прави на много места, повече от 300 мускула едновременно. Е много трудно да усетим непременно в един, да речем, чреглавия бедрен мускул, независимо, че има, да речем, 100 мускулни корема в коремчета в двете бедра. Въпреки всичко, за тялото е трудно да го направи. Намесват се много други фактори, като ендокринната система, която особено при наистина тежките клекове отделя също адреналин, който, нали, предизвика този fight or flight response, който, или отговор, който е нали, бий се или бягай, който също прехвърля, нали, кръвта в голяма част в всички мускули едновременно. Те се стягат мускулите и се подготвят още за това, да бягат максимално, дишането се участява, става по-плитко и така нататък, което също на практика е проблем. При мен проблема е гърба, казва Емил Кръстев. Сега ще адресирам много други неща, това са просто най-очевидното, което е. Ако някой ще ги търси, според мен от 30% от максимума до към 60-70%, е разумно да бъдат търсени такива индикатори на мозък-мускул връзка. Също е много важно за това колко, до каква степен някои хора, примерно, имат генетично развити бедра или поне бедрата им се подават по-лесно. И това е още едно доказателство, че тая връзка има значение в бодибилдинга, защото хората, които имат добре развити мускулни групи, обикновено много добре ги усещат. Което е важно на практика. И обратно, тия, които нямат, не могат да усетят. Или може би усещат повече ръцете пък в единия крайник, не толкова в другия. Така, 30 на човека. Тук съм записал няколко гледни точки, от които мога да го подхвана и да адресирам нещата. Първия за подозрян, съответно, това е... даже преди първи ще сложа още един първи. Това е да вземем под внимание водния баланс в тялото, самия воден статус, което ще рече до каква степен сме хидратирани. Говорили сме в други епизоди, че 20% от 2% дехидратиране на тялото води до 20% загуба на обща сила. С това обаче се довежда до един друг проблем, който е загубата на електролити. И електролитите в тялото, съответно, те са отговорни за мускулните контракции, но също така човек чувства една обща слабост. Сила, един вид в състояние на дехидратация, това няма да стане. Други deficiencies, други дефицити, които могат да доведат до подобен резултат, са тези,
Що се касае до електронен транспорт, до транспорта на електрони в тялото, и това е един от начините, който алтернативни на това, по което тялото разбива протеините, въглехидратите и мазнините, или когато се мъчи на практика, да транспортира електрони вън и вътре в клетката. Един вид това също може да бъде задържано и една от основните причини, то е ацетилхолин, който се казва, който стартира специално мускулната контракция или когато muscle junction, мускулната връзка на неврона се захапва с мускулния корем и го стимулира да трепне, да направи сигнал. Това е калция. Калция участва също във всички други реакции като кофактор. Като кофактор ще рече, че той стартира реакцията, причинява я. Също може да кажем и за минерала магнезий. Значи магнезия е същото нещо. Когато имаме и в тялото има, ако има 55% водно съдържание в цялото тяло, като при мускулите са по-висок процент, 70-80%, то 5% от това са минерали. 5% от общото тегло на тялото е много. Така че водния баланс, минералния баланс трябва да бъдат на ниво. Следващата подточка, какво съм се зачил? Значи от гледна точка на физиологията, съответно, не трябва една услужлива и отпочинала нервна система. Защото, за да можем от централната нервна система да предадем на периферната нервна система сигнала да активира точно тия мускули в едно комплексно движение, където повече от 300 мускула едновременно се активират, то ние наистина трябва да имаме една много отпочинала нервна система. Защото когато тя не е така, вече навлизаме на нивото на ендокринната система, където се отделят повече кортизол и съответно почва да се трупат токсини в тялото, което ограничава самата способност на невроните да се движат с такава висока скорост. И доказателство за това е отсъствието на допамин. Ето защо при изтощителни диети, дълги тренировки, безсъние и така нататък се наблюдават такива депресивни състояния, които просто отсъствие на практика на тия невротрансмитери. Един вид трябва да сме напълно възстановени, с напълно положителен енергиен заряд в клетката, напълно зареден ворен баланс, ворен статус. Всички минерали трябва да бъдат вътре налични и след това може да стъпим на следващото. Съответно, тук отново сме на нивото на биоенергетиката, където говорим за аденозин трифосфат, креатин и креатин фосфат. Тук има още едно нещо, което трябва да се вземе в предвид. Това е едно от аминокиселините в протеина, или добрия протеинен статус, който трябва да се поддържа. И това е аминокиселината ниацин, която участва в някакви много сложни процеси, които не съм сигурен, че мога да обясня. Обаче накратко се получава така, че за да бъде усвоен креатина, използван и конвертиран до аденозин трифосфат, който е основен стартер, особено по високо интензивните упражнения, които изискват висока скорост. Това е от гледна точка на енергийните системи, това е креатин. Креатин фосфат, който най-лесно се добива, или енергия, който най-лесно се добива Марио, сега ще коментирам учебника на професор Боянов, защото мисля, че много от нещата там са outdated, в смисъл не са адекватни. Не мисля, че той е разполагал с необходимите в целия му учебник, а поне това, което имам, или културизъм за всичко, което е книгата, не знам какъв учебник има, няма нито една референция дадена към някой научен труд, научна група, разработка или изследователска лаборатория. Неговите примери са дадени как е тренирал НАСА Релсон Бати, как е тренирал Дориан Йейтс, като че ли преразказва думи, а не почива наистина на някаква наука, на някакви факти или да изходи от положение, което бихме могли да вземем в предвид като научно доказано по някакъв начин. Той говори за чувствата, за мненията и за опитите на бодибилдери чрез техни преразкази. Малко странно става. Не елиминирам фактора, че в тях, разбира се, има доза истина. Те са професионалистите, но нека да продължим. Така, когато искаме да имаме максимално интензивна тренировка и да имаме достатъчно количество аденозин трифосфат, най-лесният начин да направим това в една такава тренировка са въглехидрати. Ето защо, когато имаме добър заряд от въглехидратни храни, ние имаме висок енергиен статус вътре в клетката, което означава, че цялото съдържимо вътре на цистола фактически в клетката е просто натегнат. Мембраните на клетките, този електронен транспорт чейн е лесно да се осигури. И за да излезем от това ниво, ще почне да виждате как всичко почва да се навързва. В един момент нека само да стигна до начина, по който се упражняваме, ще се опитам да се върна назад по скалата, откъде тръгнахме,
за да може да го направим напълно ясно. Но дори начинът, по който се опитвам да го обясня, минавайки през абсолютно всички аспекти и фактори, които могат да му повлияят, показва, че фокуса ми е бил там за известно време, в момента е там и според мен едно от най-важните неща наистина е подчертано усиленото внимание към темата или към работещия мускул или към дадено движение, което искаме наистина да подсилим чрез факторите и детайлите, за които говоря в момента. Така, следващото нещо, nutritional standpoint, това оказахме, от гледна точка на какъв трябва да бъде основния supply. Примерно, ако човек е на кетогенна диета или в някаква, която въглехидрати са ниско, първо той ще има една степен на фатиг, на умора, една предварителна степен, в която, като че ли който го е правил и е бил на такъв тип диета, той знае, че първо водата в тялото е по-малко, защото въглехидрата съдържа също хидрати, което е вода. И съответно, самата електропроводимост на електролити и така нататък също бива ограничена, което сами разбирате, когато се упражнява, човек много повече се движи на сухожилия и на стави и по памет. И доказателство за това е, че човек загрява много по-трудно, когато е на диета. Първо, те крайниците му са студени, но и сама вътре в тренировката много по-трудно загрява и почва да ги усеща, просто сърцето да може да изпомпа кръв достатъчно до крайниците, за да може наистина да я завърти. Това е още една причина, ако човек е на някаква ограничена диета, може би не е перфектният вариант да изследва тая мозък-мускул, а той трябва да бъде добре отпочинал, добре нахранен, с правилен воден баланс, витамини, минерали, абсолютно един вид трябва да бъде перфектен, ако наистина иска да се фокусира върху това и наистина трябва да го изследва, да бъде честен със себе си, но за това малко по-късно. Разсеях се. Нека да кажа, има още няколко consideration. Cellular error, клетъчна енергия, казахме го така, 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 така. От гледна точка на упражненията, от гледна точка на биомеханиката, как може това да се случи. Моите наблюдения са, че с моите тренировки, но и като наблюдавам хората да правят много често, начинаещите или средно напредналите, изпълняват движенията по начин, който просто не използва самото позициониране и функция на ставите по правилен начин. Често мога да забележи, особено при клея, като се наблюдава човек отстрани, му се наблюдават петите или ако се наблюдава отстрани, самата биомеханика и как самите оси лагеруват с самите ставни връзки, просто не изглежда правилно. Когато това е така, самият трансфер има едно нещо, един термин, който се нарича Length Tension Relationship. Сега ще ви покажа какво означава. Значи Length Tension Relationship е следното нещо. Значи мускулите в момента са в почивка. Нека да начертаем една координатна система. Мускулите в момента са в почивка. Значи ето ги. И те са напълно разтегнати. Сега ето и долу на практика ще бъде все едно един маркер, който ще показва докъде мога да се дигне. Това е мускулното вълкно. Така, в момента мускулът е в почивка и ето той е в покой. Ако кажем, че мускулът се разтегне до тук и преценим докъде ще се дигне ето докъде се дига. Тая стрелка. Един вид това упражнява усилие. Когато мускулът се скъси, това упражнява усилие. Ако го дигнем още повече, той ще упражни още повече усилие. Нали разбирате какво ще е? Колкото е по-стегнат и разтегнат мускула. Но това продължаваме една степен. Ако напълно го разтегнем, все едно, че сме разтегнали лъка до последно, неговата сила пак ще бъде тук. Пример за това е, ако разтегнем на флайса ръката напълно до края тук и сложим тежък дъмбел на края, няма да може да го направим. Обаче, как да ви го покажа това? Обаче, да, ако е толкова разпънат. Обаче, ако ръката е тук, в тая позиция, тогава ние сме в най-силната length tension relationship. Колко е разтегнат мускула и колко напрежение, tension може да окажем. Ако е тук, ние не оказваме. Цялото напрежение отива в стадата. Обаче, ако е тук на 75 градуса, вече се получава нещо друго. Един вид, правилното разположение на костите, на ставите, правилната динамична поза в движение и как се изпълнява самото движение, също много ще допренесе. Ако всички фактори, които споменах преди това, вече са на лице. Как може да се направи това? Ако приемем, че някой има два начина. Единият е на българската школа и той е следния. Когато са тренирали българските момчета 70-80 години да вземат всичките медали на света, на практика те са показвали движението веднъж,
хората почват да го правят, хората почват да правят движението веднъж и оттатък е само работа, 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 тежести. Понеже сме имали много голям генетик пул, нали, басейн от таланти, нали, потенциал от таланти, ние сме можели да контузим много от тях. И точно това сме направили на практика, техниката не е работена. Целият фокус е бил intensity, intensity, max и без никакви почивки, за да може Иван Абаджиев да осъществи идеята си. Един вид вие може да го направите по същия начин. Ако просто твърдоглаво и стремглаво започнете да тренирате, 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 независимо, че чувствате много работа всеки ден, клек, всякакви методики, най-вероятно, рано или късно, ако все още обръщате внимание на това, вие ще подобрите връзката с мозъка и мускула. Но мисля, че има по-добър вариант за това. Един от тях е да използваме по-висша форма на упражнения. Като най-висшата форма на атлетично движение, това са олимпийските штанги. Не случайно преминах на тях. Докато една от най-нисшите форми на това е бодибилдинга, защото просто много често движим просто една става, което не изисква нито от тялото, нито от сърдечно-съдовата система, нито от нервната система твърде много ресурси да бъдат активирани в един и същ момент. Точно напротив, което път ни позволява да се фокусираме по-добре. Един от начините е човек да премини през, примерно това момче Мартин Петров, ако си по-напреднал, особено, защото наистина не знам самият ти статус на тренираност, е добра идея да преминеш през един кратък цикъл или да минеш през нещо, което присъм съветвал много често, да преминеш през един цикъл по олимпийски штанги на тренировка, научиш движенията. И да повишиш, нека да кажем, движенията с 20-30% и след това мога да се върнеш, нека ти кажем, ти отнемеш 6-8 седмици и след това мога да се върнеш обратно към съответно обикновените клекове и да видиш как това работи. Това е на първо място и причината е, че в олимпийския штанг са много технически движения. Там работи с тежестта на последно място и в началото използваш просто непрекъснато експлозивни движения. Като тези експлозивни движения правят самата ефективност на цялата система да се сработва с отделните си части напълно моментално в един и същ момент. Оп! Да го повдига, влизаш по штангата, лаеш и т.н. Нещо, което може да осъществи пауърлифтинга, но не в такъв екстент. Той е наистина много добро, там също се набляга на много на предните клекове, при които центъра на тежестта е по-добре разположен и който също много може да помогне. Така. Друг начин, който може да се използва, загубих си мисълта. Я да видим тенки на всички. Рос Петков, Атанас, Русенов, Зорито, Леонова. Здрасти, Зрад, Добрин Тасков, Пепи Лайт, Момчил, Радо Ангелов, Радослав, Веселин, Ябор, Георги Тасков, Атанас. Привет на всички. Купих си учебника на професор Брояв, там пише, че краката с червени мускулни влакна и трябвало да се тренират минимум 15-20 повторения на седмица, товар около 50-60%. Сега, само по себе си това твърдение отговаря на той проект, което на мен ми е известно, може да има малко по-висок процент. Доколкото е известно, зато и се прави мускулна артроскопия, в която се вади мускулна фибра. Оле-ле, една птичка направо каста, много яка. В която се прави мускулна артроскопия, в която се вади действителна мускулна фибра. И всъщност, нали, затова имаме спринтьори на 100 метра, зато имаме спринтьори на 200, на 400, на 600, на 800 метра. Не може да кажем, че мускулите са предимно и такива. Защото, примерно, спринтьорите, примерно, бедрените мускули на Юсейн Болт, имат една конституция на фибри, разположението съотношение, най-вероятно предимно бели, да ти кажа като гледам. И от друга страна на тези спринтьори, Нурадин Мурсали, на времето имаше един такъв маратонец, дето е точно толкова човек, гарантирам ти, че са предимно червени. Но най-често е това направление, вероятно това птиче си такова. Ти загуби ли са, бе? Уникално птиче, просто не мога да ви го покажа план. Както е да не се разсеявам и ще го видим дали ще кажа нещо. Добре. Друго нещо от гледна точка на бодибилдинга, ако не искаме да го правим толкова комплексно, някои от нещата, които направо дойде на масата. Не мога да повярвам какъв конекшен. Искаш да ми дойдеш на пръста? Ела да пробваме. Ей, сега ще се гледате какво става. Ела. И не го знам какво е, това е много странно. Ела тук да видим. Ела. Дойде право до мене. Ела. Обаче е с остър клюн, не го знам какво ще. Ела. Къде сними на пръста? Айде, тук малко стана хичко кралата.
циците. Чакай да я покажа, защото вие не може да ме разберете за кой е била. Вижте. Голяма ряпа. Оп, да, каса на компютъра. Ай, ела. Ела. Не е кълвела. Е, бати, това да просто. Ела. Нема кълви, като сними на пръста. Ай. Като сними на пръста. Ела, птиче. А, браво, ай. Ето го. Вижте, какво става. Ето сега нормално ли? Те да ти качи птица на пръста. Guys, mind-muscle connection. За това става въпрос. Връзка с птиците. Айде, моето момче, фръквай, че тук правим видео. Ай, фръквай. Не знам как да му кажа. Ай, слез, слез на маса. Яко, я гледа. Каса ми на кафето. Не, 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 не. И се кара. Ти си уникален. Чешито. Бачи, птичето смя да изобщо не го изстрах. Не е завярвано. Не го знам какво ще направи. Нека да го видим какво ще направи. И така, това е начинът, по който наистина нещата могат да се таковат. Направо не е завярване. Валентин Митев. Добре, не знам, аз може и трябва. То ми на гърба, сега и се чури какво направи. Силвестър Успецов и така. Един от начините да се направи. Вижте го къде. Намира го за стабилен гръб. Смущаваш ли да си имаш тична работа? Аз между другото не се имам много с птиците. Ами много добър въпрос. Как да ги разбера моите въпна какви са? Значи следното нещо мога да се направи. Може да ги разбереш какви са въпната на едно упражнение. Слагаш 80% на пресата. Ако правиш по-скоро 5 повторения с 80%, и това е лайфто, това е най-интересно. Ако направиш на лек преста с 80% петици, седмици да речем, по-скоро имаш бял мейкап на влакната. Отколкото ако направиш червени, тогава ще имаш 15 и 20. И затова ако вземеш една дама с тия да прави на лек преста и сложиш нейните 80% и твоите 80%, ще установиш, че тя може да направи повече. Жените могат с 80% да направят повече. Тръгвай се връща. Харесано. И е много готин, някакъв много лек, изобщо не дразна. На кафето, като бухнах да му взема и посега. Това е един от другите начини, които мога да го направиш. И тъй, гайс, стана много дълго видеото, оставям няколко минути право за въпрос, защото се разсеях, виждате, птиците умират сами, летят идват, кацат ми по раното и малко се загубих полета с причина мисълта. Ако някой има въпрос по-точен, някой мускулна група или как да го направи, нека да го зададе сега, ако не, нека да изгледа видео от начало, мисля, че стана доста материал, може да го направим после пак, да добавим повече и т.н. Ето го хубавете. И друг вариант, съответно ще бъде сами хрумна, друг вариант е да се направи, това е просто се загубил. Друг вариант е да се направи един цикъл от тренировка с малко повече изометрия. Изометрични, където ставата не се движи, защото тя също сковава и скъсява влакното като цяло. Което му помага също да се инервира и да се активира по-добре, като премини през този спектър. Разбира се, търпение е нещо, на което трябва да обърне внимание. Наистина мисля, че това видео е важно. Споделете го с когото трябва. Това с птиците умират сами, не знам как ще го направим. Но намирам го за полезно, нещо, на което обръщам внимание от доста време и което съм правил, и нещата работят, за да обобщим. Добър сън, 7-8 часа отпочиваш, добър воден баланс, добър енергиен баланс, достатъчно въглехидрати, когато специално изследваме това, рязки, бързи движения за краката, примерно с спрингтове, скокове на въже и така нататък, изометрични натоварвания, теста, който казахме с 80-85%, колко повторения се направят, колкото по-близо са до 5, толкова повече бели, колкото по-близо са до 15 съответно, толкова повече червени.
Това е много добър вариант също да се използва. Ако някой няма съответно лабораторията да направи тази биопсия, в която да се извади самата фибра, да се анализира и така. Нещо друго. Да. Може би така ще оставим нещата. Няма въпроси, оставяме без въпроси. Или просто всички заминаха, или хората останаха без въпроси. 18 август е. Леко страни от темата. Останаха ви още точно 28 дена да учите на какао обича да се разпишете. Бях в 2005-та за известно време на какао бич, на това за 2 години подред. И на морето да действам там, да правя, да хъсълвам. И точно на 15 септември, като по учебник, просто стоп! И направо започнаха дъждовете, бурите и всичко, и просто всичко отиде по дяволите. Да. И така, Владимир Боянов, ако този текстбук, още гледаш Марио, този текстбук, мога ми снимаш курицата, не знам дали говорим за едно и също нещо. Славко Димитров, Йорданка, Рашид, Веселин, Цветан... то му е затворено от всякъде. Трябва да пусна птичето навън. То просто не знае как да се измъкне. Я чакай, тук някой е задал друг въпрос. Той пак ще тръгне да обикаля сега по същото нещо. Тък му като тръгна да питам и чу изпреварваш с отговора. Бедром чух, че е голямо спокойствие. Да, бе, да, тишина. Ама не, бе, то реално като си мисля, защото трябва, че напълът, аз не мога разбира, що хората се сърдят. Аз наистина трябва да помогна да излезе обаче на твой пич. Чиче, искаш пак да ми дойдеш на пръста да те изведем навънка? Ай. Направи един скок. Айде. И закъсай си, и зали го едно. Много ефишент. Много ефишент е. Айде, като дойдеш, ще го направим. Представям се, ако става дума. Добре, гайс, това стана вече като Animal Planet. Няма какво да ви губя повече времето. Събота вечерта. Или какво е при вас? И раницата не ще дойде. Ела, сега ще спася. Не, няма да стане заярене, качи ми се на пръста. Качи ми се на пръста и да те дигам. Какво бе, супер е дебил, е кълва само. Добре, напредвам. Страха ми от птиците. Аз в принцип малко ми крипи, особено колкото по-големи стават птиците, толкова по-страшно. И много странна птица, като никъде друга. Добре, гайс. Благодаря ви за времето, прекарано заедно. Надявам се, че нещо полезно казах. Надявам се, че нещо полезно запомнихте. И ще се видим следващия път. Надявам се да е след по-малко от седмица. Бай! Не забравяйте да споделите, беше готино и важно.